Аз съм никому не нужна. Вярване, което пречеше на моя клиентка да види своята стойност. Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да подобряват различни сфери от живота си, освобождавайки пречките по пътя. Когато вярваме в себе си, че сме никому не нужни, тогава ние правим всичко възможно за другите. Да имаме тяхното внимание, да имаме тяхната любов, да се чувстваме нужни и значими. Това вярване при моята клиентка водеше до твърде много страдание, защото толкова много даваше на другите, а не получаваше нищо в замяна. Когато го освободихме, тя започна нова професия, разкри още по-дълбоки потенциали в себе си и започна да променя живота си. Вярването аз съм никому не нужна я караше да се чувства удобна, да търси приятели, да търси работодатели, да търси партньори, за да се почувства нужна. Ако и вие се разпознавате в това видео, потърсете ме да освободим и при вас това вярване. Прекрасен ден!